Здравейте, прекрасни хора! Да, лечебно пътуване към себе си. От днес или по-точно от утре ще ти разкажа точно какво ще направим, но ще предприемем едно истински, дълбоко, освобождаващо, трансформиращо лечебно пътуване към себе си. Всеки от нас, вървейки по пътя си, общувайки с много различни хора, неминуемо преминава през своите емоционални болки, които преживява, през своите огорчения, раздразнения, обиди, които му нанасят близки хора, волно или неволно. И умението да пускаме тези обиди, да не задържаме този гняв в себе си, това разочарование, което да ни пречи да продължим напред, ето това ще бъде нашето лечебно пътуване, което ще предприемем през следващите дни. Намираме се в много важен и изключително специален период от годината. Периода или седмицата непосредствено преди Великденския пост, който всъщност стартира според нашите обичаи с един много специален празник, наречен Прошка. Прошка е в неделя. Но Прошка като че ли се е превърнала в един празник, в който механично искаме и получаваме Прошка, някак ефтино на повърхността стои това, питаме се как точно се прави, знаем, че трябва по-младите да поискат от по-мъдрите тази Прошка, но някак си като че ли тази Прошка стои на повърхността. Тя стои не като дълбоко осмислен акт, не като акт на освобождение на самите нас, от самите нас, много често това е най-трудната свобода, която можем да си дадем. По-скоро я правим механично, по-скоро я правим само защото такава е традицията, само защото по-мъдрите от нас го очакват от нас и като че ли тази Прошка не влиза дълбоко в нас. Обаче замисли се, не е случайно, че Великденския пост започва именно с този ритуал, именно с тази дълбока традиция, идваща много-много от древни времена при нас. Прошка. Какво представлява прошката и дали това е просто една думичка, която така лицемерно понякога си разменяме, която така понякога повърхностно си разменяме, даваме прошка, искаме прошка като някаква разменна монета, като някакъв бизнес модел, в който единия дава, пък другия приема. И като че ли не успяваме дълбоко да осъзнаем този акт, да го пуснем да ни пречисти, защото всъщност какво представлява прошката? Прошката представлява една много дълбока детоксикация. Една много изконна детоксикация на емоциите, на духовната ни същност, на енергийната ни същност, на нашия ум. Много често хората си казват, аз съм много положителен човек, аз съм много позитивно настроен човек и си мисля, че това е така само защото говорят някакви положителни неща, само защото цитират някакви положителни мисли. Обаче, дълбоко в себе си, тези хора таят обида. Обида към някого, обида към нещо, обида към някакви обстоятелства. Много често тази обида, която таим, се крие и съдържа своите корени някъде в много далечното минало, дори още в детството ни. И тази обида, държейки я будна и жива в нас, тя всъщност не ни позволява да прекъснем нишката с нашето минало, с нашето детство, с неща, които са се случили преди година, 5, 10, 20, 40, 50 или може би вчера. Няма значение. Умението да пускаме, умението да прощаваме. Ето това е, което ще стартираме и с което ще стартираме лечебния процес. През тази седмица ще разгледаме прошката от различни нейни аспекти. Ще се опитаме да я осмислим малко по-дълбоко. Много по-дълбоко от простичката думичка «Прости ми, прощавай». Много по-дълбоко ще се опитаме да влезем в тази на така същност на прошката и ще се опитаме наистина да стартираме един нов лечебен път. Защото целият лечебен процес
започва с прошката. Който и да е лечебен процес в нас, започва с прошката. Независимо дали искаме да излекуваме тялото си. Защото много често в един голям процент, в много по-големия процент, телесните страдания на тялото, те са започнали с някаква обида, която ти си стоил вътре в себе си, в мислите и в сърцето си. Много често лечението на взаимоотношенията с някакъв човек, те именно оттам започват. Много често дори излекуването на живота започва с прошка. Не случайно това е една практика, която давам преди всички останали. Преди какъвто и да е лечебен процес да се започне. Много е важно да се тръгне от дълбокия процес на прошка. И тук идва големия въпрос – как? Да, всички вече сме чували, макар че може би не много дълбоко сме осмислили. Ето това ще се опитаме да направим през тази седмица, защото прошката е един дълъг акт, тя е един процес. Тя е процес, за който е нужно време. Тя е процес, за който се изисква малко самонаблюдение, малко работа със самия теб. И винаги, когато стигнем до въпроса как, винаги опираме до най-ключовия въпрос. Как да го направим? Как да дадем тази прошка? Защото прошката обикновено я свързваме с това да дадем прошка на другите. Обаче винаги забравяме най-ключовия момент, че най-трудно се дава прошка на самите нас. За грешките, които сме допуснали, за нещата, които сме позволили да ни причинят, за нещата, които сме позволили да ни се случат. Прошката е акт, който започва от сърцевината, който започва отвътре навън. Най-трудната прошка, според мен, е прошката, която ще дадеш на самия теб. Най-трудната прошка се случва във вътрешен план. С всички онези демони, които бушуват вътре, с всички онези стълкновения, които се случват вътре, бурите, които бушуват, мислите, които вилнеят вътре в нас. Когато се случи акта на прошката, тогава ще изпиташ едно невероятно дълбоко, много дълбоко облекчение. Тогава ще изпиташ един истински вътрешен, дълбок, искрен, вътрешен мир. Защото когато простиш на себе си и на другите, и на света, и на хората, които са те наранили волно или неволно, и на тези, които са ти причинили неща, които ти е трудно да забравиш. Прошката не означава да забравиш. Прошката означава да помниш. Но да заобичаш себе си толкова силно, че да поискаш да прекъснеш тази нишка с миналото. Затова най-прекия път към самия теб, най-прекия път към прошката, към теб и другите, според мен и според моя дългогодишен опит и според моята много-много дълга практика с самата мен, защото аз също съм минавал през тези бури и също много често ми се налагало да се изправя лице в лице с самата мен. Най-лекия път, най-дълбоката прошка човек може да даде на подсъзнателно ниво. Защото на съзнателно ниво вече знаеш как стават нещата. Казваш думата прости, казваш думата прощавам и това е съзнателното ниво. То стои някак на повърхността. Прошката е дълбок процес, прошката е дълбоко влизане навътре, прошката е дълбок акт на освобождение. Точно за това съм създала и то преди доста време. Една фантастична, освобождаваща, облегчаваща и улекотяваща практика, която обаче не е просто прошка. Тя се нарича изчистване на негативни преживявания и прошка. Първо трябва да се изчисти негативното преживяване. Първо то трябва да се трансформира и тогава човек да може да прости. Иначе се получава онази повърхностна прошка, която стои само на повърхността, която стои повече на думи, отколкото като вътрешно дълбоко съзнат, енергиен и духовен акт. Първо е пречистването на негативните преживявания и след това идва прошката към себе си и прошката към другите. И тогава идва голямото облекчение. Темата е много сериозна, темата е много дълбока и аз знам, че
с едно лайфче няма да можем да обхванем всички нейни аспекти. Затова ще се занимаем през тази седмица, така че когато дойде неделя, да можем истински да сме освободили себе си и да встъпим в това ново начало. Истински освободили себе си. Освободили себе си от миналото. Освободили себе си от този товар, който носим и който като че ли не искаме да пуснем. Много е ключов този период от годината, защото той е детоксикиращ във всеки един аспект. Обаче повечето хора се хвърлиха да детоксикират телата си. А токсикирането на телата ни всъщност започва в нашите мисли и в нашите чувства и емоции. Така че детоксикирането и въобще това пролетно прочистване ще го започнем през прошката, през дълбокия осъзнат вътрешен акт на освобождението и на лечебната прошка. Затова започваме този лечебен път към себе си. Ще усетиш след края на тази седмица като прероден, ще се усетиш лек, ама истински лек, защото през тази седмица ще стигнем в дълбочина и ще изкопаем и ще премахнем всички онези отровни неща, всички онези прогнили вътрешни усещания, емоционална болка, обида, която всеки един от нас в някакъв момент или етап от живота си е натрупал и носи в себе си. Обида към себе си, обида към близките хора, обида към света, обида към хората, които може би най-много са ни дали, но може би и най-много са ни ранили. Облегчаването на тази обида е като когато си направиш пролетно прочистване в дома и първото усещане, когато седнеш, за да изпиеш едно кафе или един чай, за да си отпочинеш и погледнеш целият ти дом блестящ от чистота. Ама не само на повърхността, както обикновено, когато просто си почистваш пода, изхвърляш боклука и почистваш основните неща, които правиш всяка седмица, а говорим за това пролетно почистване на дома, което го сравнихме като една метафора с това почистване на душата, емоциите и духа и енергийния ни състав, който ще направим през тази седмица. Така че това, което ти предлагам да направиш. От утре, в продължение на 5 последователни дни, значи сряда, четвъртък, петък, събота и неделя, защото неделя е деня на прошка или сирни заговезни, както казват хората. Това е точно този ден, в който поискаме прошка и даваме прошка. В неделя ще завършим този цикъл. Започваме 5-дневен цикъл с медитацията, изчистване от негативни преживявания и прошка. 5 поредни дни. Ако си правил тази практика, знам, че повечето от вас вече имат и са я правили и знаят колко е ценна. Ако си правил тази практика, 5 последователни дни са ти напълно достатъчни, за да влезем, да изчистим натрупаното през изминалата година, да го освободим от себе си, да продишаме, да облегчим съзнанието и душичката си и да продължим нататък по пътя си. Ако сега ще започнеш за първи път, ти препоръчвам да направиш тази практика, да я започнеш от утре, но да я направиш в 10 последователни дни, както винаги я препоръчвам в началото. Ако я започнеш на някакъв по-късен етап, поради някакви причини или съображения, които имаш за себе си, отново следвай тези 5 последователни дни, ако вече си минал 10-дневния цикъл и 10 последователни дни, ако за първи път правиш прошката. Много често, когато разговарям с хората, те ми казват: аз на никого не се сърдя, аз нямам на кой какво да прощавам. И много често, разговаряйки по тази тема, обменяйки си малко житейски опит, житейски път, неща, през които всеки от нас е преминал, много често хората ми казват, че нямат нужда от прошка, обаче през сълзи. Дълбоко в себе си, осъзнавайки копнежа на сърцето да се освободи, да се облегчи, да пусне, да остави старото там, където му е мястото в миналото. Много често хората на съзнателно ниво си мислят, че това не е нужно да го правят, защото те
наистина на никого не се сърдят и на никого не се обиждат. И може би много успешно заблуждаваме себе си. Аз бях същата. Когато преминавах през най-тежките емоционални бури в живота си, аз бях абсолютно уверена, че на никой не се сърдя, че на никой не съм обидена, че към никой не тая гняв, разочарование, обида. Но всъщност, когато започнах с тази практика, осъзнах колко много имам да почиствам. Защото дълбоката обида, ние имаме навика да я капсулираме. Защото тя боли, тя е болезнена. Когато нещо е болезнено, за да можем да си го спестим, за да можем да го направим по-малко болезнено, ние по-скоро се правим така, че да убедим себе си, че това нещо не се случва. Капсулираме го, здраво го капсулираме, натискаме го някъде дълбоко в себе си и след това започваме да го завиваме с други неща, така че то остава някъде много дълбоко в нас. И когато ние хубаво го завием с различни люспи от други неща, ние си мислим, че всъщност това нещо вече го няма. Обаче то е там, то стои капсулирано и то ни влияе. И то ни влияе много повече, отколкото можем да си дадем сметка. Когато започнем едно по едно да отлюспваме тези неща, когато първо изчистим негативното преживяване, първо го изчистим. Техниката е много специална, в нея се дава точно как да изчистим това негативно преживяване. След това го пускаме да излезе на повърхността и да изпука и да изплёка като едно мехурче, като тези мехурчета, които излизат нагоре от газираната напитка. В момента, в който те излязат на повърхността, мехурчето се спуква и то отлита от нас, то изчезва от нас. Ето това се случва, когато започнем истински и дълбоко да осъзнаваме акта на прошката. Позволяваме на тези силно капсулирани, понякога много стари неща, понякога неща, които дори не си спомняме, защото сме пожелали да не си спомняме, защото те са ни донесли толкова много болка. Когато ги преживеем, когато ги неутрализираме, когато изчистим това негативно преживяване, когато му позволим да отиде на повърхността, да изплёка и да изчезне и да отлети, тогава истински ще усетим това дълбоко облегчение, това дълбоко пролетно прочистване, това дълбоко детоксикиране на емоциите и на ума и на съзнанието. Много ценна практика, която препоръчвам да започнем от утре в продължение на 5 дни. Когато приключа с лайфчето, ще сложа в описанието линкче към практиката. Ще сложа описание и линкче към тези хора, които са с iPhone и които не живеят в България. Хората, които ползват Android, защото има различни места, където препоръчвам да се вземе практиката. Така че в описанието ще сложа всички детайли за хората, които имат нужда от диск, за тези, които искат и ползват iPhone, за другите, които ползват Android. Но това, което е много важно, да има период в годината, в който да отделяш внимание, да пускаш всички ненужни неща, да отрязваш нишката, която те свързва с миналото и по-скоро с болезненото минало, с онова минало, което изкривява твоето поведение в днешния момент. Защото когато миналото е капсулирано вътре в нас, когато след това е затрупано с много пластове други неща, то влияе на настоящето, то влияе на бъдещето, то влияе на нашето поведение, то влияе на отношенията ни с другите. Много често прехвърляме стари неща, стари травми на хората, с които общуваме днес, точно защото не сме знаели как да се почистим от този емоционален буклук, който носим от миналото си. Това е, което исках да ти кажа днес. Това е, което исках да провокирам през тази седмица, да започнем именно този процес и това лечебно пътуване към себе си. Това лечебно пътуване на освобождаване. Това лечебно пътуване на пускане на тези стари модели, на пускане на този емоционален буклук, на тези стари травми. Всеки от нас има такива. Повечето от тях са се случили още в детството.
Но това, че нещо се е случило в детството, даже както в момента е много модерно да се казва, да, наистина, повечето от тях са започнали да се случват още когато си бил в утробата на твоята майка. Така е, това е факт. Много от тях се случват сега, в съзнателния ти живот. Много от тях може би се случили миналата седмица. Много от тях може би се случили преди месец. Много от тях ти усещаш как все още не можеш да отработиш. И те спъват. Спъват пътя ти напред, като че ли са като едни препятствия, които ти не винаги успяваш да прескочиш по пътя ти напред. Но когато започнем истински да отработваме тези неща, едно е важно, което човек осъзнава, че всичко, целият ти живот, правото ти да живееш, ти го държиш в твоите собствени ръце. И да, дори нещо да се е случило в твоето минало, в твоето детство, във времето, което си прекарал в утробата на твоята майка, ти имаш правото в момента да вземеш решение, да отрежеш, да прекъснеш, да отработиш това негативно преживяване и да го оставиш точно там, където му е мястото, в миналото. Когато нещо е минало, когато нещо е приключило, нужно ли е отново и отново да го пускаш да влияе на твоето настояще? Защото когато нещо влияе на твоето настояще, то всъщност формира твоето бъдеще. Волята да прекъснеш тази нишка, волята да вземеш живота си в твои ръце и каквото и да се е случило, да осъзнаеш, че то е част от твоето минало. То принадлежи на твоето минало и е време. И е време да го оставиш там, в твоето минало. Да го оставиш където му е мястото, именно в твоето минало. Така че да можеш да погледнеш напред, така че да можеш да продължиш напред и нагоре. Няма как да погледнеш напред, няма как да погледнеш натам, на където отиваш. Ако продължаваш да се взираш в твоето минало, ако продължаваш да позволяваш на твоето минало да ти влияе, ако продължаваш да бъдеш сърдит и обиден и жертва на твоето минало, прекъсни тази нишка, спри да бъдеш жертва на миналото, каквото и да е то, колкото и да е драматично. Дори не можеш да си представиш през какво съм минала аз и какви неща съм простила. И не съм ги простила заради другите, аз съм го направила заради себе си. Така че просто вземи решение. Отутре започваме това емоционално и духовно облекчаване. 5 последователни дни с прошката. А аз ще продължавам да задавам въпроси, да чувъркам в тази тема елегантно, така че да помогнем на този процес да започне да се случва. Защото много често си казваме за някой, че той има лек характер. И лекотата на характер идва от способността ни да влезем в мир с това, което се е случило. Да влезем в мир с това, което ни е травмирало. Да влезем в мир с драмата, през която сме преминали. Това е, което много искам всеки един от нас да направи за себе си, защото миналите неща, те ни влияят, макар и да не го осъзнаваме. Те променят отношението ни към сегашните взаимоотношения. Те променят поведението ни в сегашния момент, защото това, което не сме успели да пуснем и да оставим там, където му е мястото, то стои някъде там в дълбочина, работи и ни влияе. Време е. Време е да вземем живота си в ръце. Време е да вземем решение да простим на себе си, да простим на другите, да простим на обстоятелствата. Време е да изберем пътя си напред. Време е да изберем лекотата. Време е да детоксикираме духа и емоциите и мислите си. Време е да се освободим от този ненужен товар. Време е да почувстваме лекотата и да усетим тази дълбоко усещане за вътрешен мир, което всеки един от нас заслужава.
Аз също имам нужда от тази практика, въпреки че все по-малко натрупвам такива негативни преживявания, защото все по-бързо знам как да ги отработвам. Но за всеки един човек е изключително важно и аз чакам с нетърпение този период, в който ще освободя ума си, ще освободя емоциите си от всичко това, което съм натрупала. Така че просто вземи решение. И от утре започваме да изчистваме тези негативни преживявания. Да ги изчистваме, да ги оставяме назад от нас, след което да дадем тази толкова нужна лечебна прошка на себе си и на другите. Защото лечебният път във всеки един аспект, лечението във всеки един аспект започва именно с осъзнатата в дълбочина прошка. Олекна ли ти? Усети ли как наистина държиш своето настояще, своето сега е твоя силен момент? Твоето сега е твой силен момент. И каквото и да се е случило в миналото, точно сега ти имаш правото да вземеш решение, за да промениш нещата. Не да бъдеш жертва, не да бъдеш обиден, а да вземеш нещата в свои ръце и да избереш пътя напред. Нека да е много-много слънчев този ден. Нека да усетиш това облегчение още сега. Нека да усетиш как избора за всичко това, което предстои, го правиме ние в сегашния момент. Избора за всичко това, което предстои напред, го правиш ти в точно този момент. Така че изживей един меден ден, в медено очакване, в медени мисли, в слънчево настроение, в усмихнато настроение, така че наистина да усетиш, че каквото и да се е случило в миналото, ти имаш правото да вземеш решение за това, което ще се случва в този момент, в днешния ден. Нека да е меден, вълшебен, магичен и много дъгичен днешния ден. И няма как да не ти напомня, че живота е прекрасен. Вълшебен ден!